Здравейте! Днешното издание на Вечната музика. Със сигурност е поредното доказателство, че големите звезди са в нашото студио и пред нашите камери. Ще прозвучат две световни премиери на произведения от български композитори. И световни музиканти ще свирят специално за вас. Аз съм Марио Николов. Започваме! В предаването ще видите Александър Земцов и Деница Лъвчиева в редките моменти, когато са заедно. Усмивките на Миша Майски, световно признатият майстор на виолончелото. Номинации за годишните награди Вечната музика в категория джаз. С голямо удоволствие приветствам в студиото на Вечната музика Деница Лъвчиева и Александър Земцов. Здравейте! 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 Днес в нашето студио вие представяте две световни премиери. На Борислава Танева и на Йовчо Крушев. Всъщност тези световни премиери се случиха заради вашето предаване. Благодарим ви! Защото вие ни помолихте да изсвирим дуети. А всъщност оригинални дуети няма. И тогава дойде идеята да направим нещо много специално. Един специален подарък за предаването и за зрителите. Благодарим за този жест. Удоволствието е наше. От колко години сте заедно? Съпругът ми, той помни всички дати и годишнини. Така че от колко години сме заедно? В 21-ва година ще празнуваме 10 години от сватбата ни. 10 години брак. Да. Запознахме в 2007 година. Това значи 14 години. Невероятен концерт. Цяла България, Софийската филхармония. Вие с господин Миша Майски. Успех. Възторжена публика. Как се чувствате? Аз се чувствах много щастлив. Разбира се, че всеки концерт, кога дирижираш, трябва да бъдеш много концентриран, но аз се опитвал да намеря баланса от концентрацията и контрола на оркестра и наслаждаване. И това, мисля, че ние с Миша успявали. Той е един невероятен артист. Мисля, че в този смисъл на излъчване и присутствие на сцената, той е един от първите артисти в цялата история.
Доста дълго не си свирила в България. Кога публиката ще има възможност да те види на концерт и да те чуе в България? Много ми липсва българската публика. Да, така е, от много време не съм свирила, за съжаление, в България, но това лято се завръщаме отново с Саша, моят съпруг. Поканени сме на фестивала Варненско лято. И след това ще повторим същия този концерт в Бургас. Обикновено, когато в нашото студио гостуват виолисти, колеги виолисти, ни разказват някой техен любим вид за виолистите. Вие знаете, те са широко разпространени в музикалната общественост. Любопитно ми е, имате ли такъв вид, да ни разкажете? О, толкова много има вицове, но аз живях в Англия 10 години и свирил там в Лондон филармоник оркестра, като водач на виоли. И моята, може би, от най-любими, той такъв софт виц, кой е виолист джентълмен? И отговор, правилен отговор е той, кой има виола и може да свири на виола, но никога не ще прави това публично. И това е, за мен много харесва, защото показва също характера на виолисте малко. И тази джентълменска същност, може би. Аз бих искала също да разкажа, за съжаление не е виц, но една много смешна случка, която е действителен случай с мен. Аз току-що бях получила моето място, бях спечелила конкурса за оркестъра ми в Финландия. Главен диригент, знаменития маестро Хано Линто. Аз първи кларинет. Първа репетиция. Бях още по-руса. Почти естествено руса. И моите колеги ми казаха, не се безпокой, Деница, репетициите се водят на английски, когато маестрото знае, че вече имаме нов член на оркестъра, който не говори фински, не се притеснявай, всичко е наред. И естествено, аз бях много много заета да си науча почти на изуст програмите, защото съм на пробен период, трябва да съм перфектно готова, всичко знаех на изуст. И някак си успокоена от факта, че всичко е на английски, пропуснах, направих грешката да не науча номерата, цифрите на фински, да, на финландски. И започва първата репетиция, аз съм развълнувана, подготвена. Хано Линто води репетицията на финландски и изведнъж спира оркестъра, поглеждаме и казва, как си? И аз много впечатлена, казвам, о, маестрото знае български, станах, поклоних се, казах добър ден, на български, добър ден, маестро, благодаря, добре съм, много се радвам, че съм във вашия оркестър. Той не изглеждаше много впечатлен. Казвам, И след това, как си? Още веднъж. Аз казвам, благодаря, добре съм. И още веднъж, как си? Аз казвам, I'm fine, thank you very much. Вече казах на английски, защото прецених, че може би български му не е чак толкова добър. И на четвъртия път, когато той почти изкрещя, как си, един колега от контрабасите, който бе женен за българка, ми каза, from number two, от цифра две. И така, това беше моя първи урок по финландски, че но цифра 2 всъщност е как си. Чудесно. Незабравимо в преживяване. Наистина историята е впечатляваща, да. Случват се такива неща в оркестрите. Винаги, в нашия живот винаги има такива случки, да. Thank you.
Преди да видим един от най-добрите челисти на нашето време, нека за минутка си припомним един от неговите учители. Мстислав Ростропович, един от най-известните виолончелисти на 20 век, с блестяща кариера и като диригент. Музикантът изнесъл концерт върху отломките на Берлинската стена, бе роден на днешната дата преди 94 години. Той казваше, че между живота и смъртта няма нищо друго, освен музика. Той е единственият виолончелист, който е ученик на трима всепризнати майстори на виолончелото през 20 век – Ростропович, Пятигорски и Казалас. В ексклюзивно интервю за вечната музика репортер е диригентът и виолист Александър Земцов, а след разговора ще чуете тяхното изпълнение специално за вас, зрителите на нашото предаване. Приветствам най-сърдечно Миша Майски с добре дошъл отново в София. След срещата с българската публика преди малко повече от 4 години, ние сме много щастливи, че отново сте тук, за да свирите с Софийската филхармония. Музикантите също са на седмото небе от щастие. Бихте ли ни разказали впечатленията си от вашите посещения тук? Помня много добре, когато за първи път бях в България преди 4 години. И сега също съм много щастлив. За съжаление, причината е световната пандемия, заради която много концерти бяха отменени. Обикновено по това време съм много зает. Но заради тази необичайна ситуация бях по-свободен и ето ме отново тук. Чудесно! Вие изпълнявахте сюитите на Бах за виолончело и ги записахте в един цикъл. По онова време учех в Германия, където имах възможност да слушам много музика и цялата ми стипендия отиваше за дискове. Между тях беше и вашия с сюитите на Бах. Но вие ги записахте отново. Да, записвал съм го три пъти. Два пъти на компакт диск и един път с видео. Скоро направих още един видеозапис, но той за сега не е готов за излъчване. Всеки запис е предизвикателство за мен. Опитвам да се доближа все повече до харизмата. С годините човек се променя. Това е съвсем нормален процес на еволюция. След случилото се осъзнах, че това не е актуално представяне на моя начин на свирене и затова реших да направя нов запис. Въпреки, че той е с разлика от 15 години с предишния, моето мнение е, че сегашният е с 15 години по-млад и по-жизнен. Понякога се шегувам, че ако след 15 години направя отново този запис, ще звуча като вундеркинд. Ясно е, че много сте се променили. Някои от вашите изпълнения са записвани по два пъти. Част от тях са с диригент, други са без диригент. Има разлика, защото темпото е различно, но те пак са невероятни. Например, за музикантите е интересно да знаят как прочутите артисти гледат на това различно темпо. Изпълненията си остават прекрасни, но как гледат известните артисти на това? За мен музиката е жив организъм. Тя непрестанно се променя, в зависимост от собственото ти поведение. Разбира се, и от поведението на твоите партньори, оркестъра, диригента, акустиката на залата, публиката. Много са факторите, които влияят. Всъщност, това е един безкраен процес. Чудесно! Ще ни разкажете ли как свирите камерна музика заедно с вашите деца? Предполагам, че свирите повече с Лили и Саша. Да свириш със собствените си деца е нещо много специално. Винаги съм мечтал за това.
Мечтата ми беше Лили да е на пианото, Саша на виолата и да обикаляме света заедно като трио. Но жена ми каза, не се надявай много, защото често децата на музикантите нямат желание да свирят или просто не притежават нужния талант. Това е малко като качественото вино, предава се през поколение. Надяваме се, че следващият път ще дойдете с вашите деца. А след време, може би, с внуците. София винаги ще ви чака с отворени обяти. Ще ви очакваме винаги, когато имате време. Благодаря. Първата награда, музикално събитие Вечната музика за месец януари 2021 година е интерактивният концерт-спектакъл Джазоспекция на Държавна опера Стара Загора. Заповядайте. Благодарим много. Кажете, чия беше тази идея? Вие сте екипа, направил този спектакъл. Как стигнахте до тази идея? Хрумката беше да изсвирим суита за джаз, трио и флейта на Клод Болин като едно музикално произведение, но аз реших, че това не е достатъчно. Само да го изсвирим. И затова се обърнах към режисьора на Държавна опера Стара Загора, какво може да добави към това нещо. И неговата идея беше да го съчетаем с филма Барака на Рон Фрик. Да го направим в един цялостен спектакъл с послание към публиката, с един цялостен разказ в концерта и когато свърши концерта, хората да имат някаква полука от цялото,
от целия концерт. Благодарим на предаването Вечната музика за тази класация и благодарим на публиката, че ни връчиха тази награда и гласуваха това доверие, което ние го получихме. Успех! Благодаря. И на вас и на операта. Благодарим. До нови срещи. До нови срещи. А безспорен победител в категория класика за месец януари 2021 година стана концертът на Хуан Диего Флорес със Софийската филхармония и диригент Кристофър Франклин. И за финал отново ви припомням, че вие, зрителите на нашето предаване, ще имате за първи път възможност да изберете музикално събитие на годината Вечната музика. Вече можете да гласувате за вашите фаворити на нашата страница в сайта на БНТ. Гласуването ще продължи до 31 март. Не пропускайте чрез вашия глас да определите първите победители. Днес ви припомняме номинациите в категория джаз за 2020 година. Музикално събитие за януари 2020 година стана концертът на Мишо Йосифов квартет Hottest Jazz Party in Town. През февруари призът бе за биг бенда на Българското национално радио и сол бемол, диригент Велислав Стоянов. Symphony Way на Васил Петров, Зорница Иларионова и Симфонията Враца. Спечелиха първото място през юли за премиерата Symphony Way в Пловдив. Концертът Трон Боби и Симо или Божидар Василев и Симеон Желясков и единствените им приятели на Банско Джаз Фест са победители за месец август. За месец септември концертът Картини от една изложба на Константин Костов пиано, Димитър Карамфилов контрабас и Христо Йоцов ударни. Приказки за джаза, рак тайни свинг с участието на Велека Цанкова и Джорджия Павлова вокал, Михаил Йосифов тромпет, Ангел Заберски пиано, Борис Таслев бас, Борислав Петров барабани, режисьор Васил Керкеланов се превърна в събитие на месец октомври. През ноември фаворит е юбилейният концерт на Христо Йоцов и биг бенда на Българското национално радио с диригент Антони Дончев. А за събитие на месец декември бе избрано второто издание на проекта Приказки за джаза Бибоп и Кул с участието на Михаил Йосифов тромпет, Ангел Заберски пиано, Димитър Карамфилов контрабас, Борислав Петров ударни и специални гости Арнау Гарофе и Димитър Льолев саксофон. Това са номинациите в категория джаз за 2020 година. Кой ще стане носител на музикално събитие на годината, зависи изцяло от вас. Гласувайте, защото ви остават още само няколко дни. Вие бяхте с Вечната музика, аз съм Марио Николов. До следващата събота! Thank you.